Здравейте! Аз съм Стефан Петров, на 6 години и съм най-малкият пчелар в истински мед. В рубриката Пчеларски календар ще ви разказвам накратко какво правят пчеларите през всеки месец от годината. Март е месеца на новото начало за пчелите. Какво правят пчеларите през март? Първо, пролетен преглед. Пчеларите преглеждат добре ли е майката пчела, има ли признаци на болести и има ли достатъчно храна. Запасите от мед са свършили. Пчеларите слагат захарен сироп. При силното пчелно семейство се добавят още рамки, за да може кошера да се разшири. Също така, пчеларите засаждат цветя около кошерите, защото те са източник на прашец и нектар. Предизвиквам ви и вие да засадите пролетни цветя, за да може да помогнете на пчелите. Всъщност, това е най-малкият пчелар. Какво да кажа?